You want? Окей. Бебето, искам да ти кажа, че много те обичам. Получих ти писмото и ще ти пиша най-скоро време. И извинявай за лятото, ама ще се видим, обещавам, тази година. Ако не до година от сега, сме запазили едно място на градина, където ще бъдем с цялата компания. И това писмо е такова да го видиш. И сега сме в един ресторант с барове с всички и ми се искаше да бъдеш тук и мисля, че на всички им липсваш. Обаче ще се видим. И ми е много мъчно. I think that's enough. No. No? No? Enough? She won't forgive you if you stop here. Ще я види. Ага. Да. А тук има... Я виж кой е тук. А това е... Шеличка, да се жива и здрава, Неленко. И да внимаваш с мъжете. Много е важно. И с училище. И... Какво да ти кажа? Работя с 18 души, от които 15 са мъже и 3 жени. Правим всяка сутрин кафе и мия чашите, можеш да си представиш. Никой не ме кара да ги мия, сама ги мия. И не знам. Все си мисля, че всичко ще е окей. I think it's enough. It's enough. Окей. Бебе, много те обичам, целувам те навсякъде и умната. Това достатъчно? Не, още.